Ела насам, куфарейшън, джобче за евраз. Та това е някаква прашка. За какво ни е тази прашка, нямам никаква идея. Това е Индиана Джонс и така, тежко вице. Намерихме злато, вече сме богати. Тук има едно истинско джобче за евра и така в този дънжън. Трябва да вземем само това нещо и предполагам да останем на... Кой се оригна, бе? О, не! Това е живо! И ретардиазъл! Блъска се в стълбите. Ей, ще изкъртиш нещо. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Suicide Guy! В момента отново се намираме в Fatty Burger, Mother Trucka, с нашия гигантски шкимбак. Идваме тук да доядем всички неща и освен това да приключим малко левелняци. Нека опухаме всички бургерния и работи и предния епизод. Та предния епизод минахме с тези 3 левела, включително и стартовия, т.е. 4 общо на брой, но минахме с този с влакчето, този вътре в дъскорезницата и този в НЛО-то. Но днес сме на път да се захванем с 4-ти левел, това скамазно нещо, което така и не определихме какво, което така и не разбрахме какво представлява, но предполагам сега ще разберем. Затова нека видим какво ще стане в 4-то ниво. Оу, штоинг! Добре, това изглежда много интересно. Радио? Всъщност може да вземем радиото и така, штойн, да го захвърлим, люп, и то падна там някъде. Добре, та нека разгледаме какво имаме. Ето тук, тук има някакви съндъци, които съмнявам да може да отворим. Nope. Та тук вътре какво има? Има някакви конени работи, има някакъв съндък. Нека видим дали има нещо друго в този съндък. Може ли да го отворим по някакъв начин? Nope. Не мисля, че може да го отворим. Окей. В такъв случай, нека да го довлечем. Ето тук. Аха, тук има някакъв червен бутон, някакъв червен штоинг. Нека си пробваме да сложим куфара върху него. Не видим дали ще стане нещо. Предполагам, тази врата ще се отвори. О, да! О, да! Ето я вратата. Та, тук има още някакви скамази. Тук има два червени бутона. Предполагам, ако го вземем сега с нас и го сложим ето тук на единия червен бутон и след това ние стъпим на другия. Това нещо би трябвало да се отвори. Нека видим дали е така. О, да! Точно така е. И да видим какво има тук. Отново има... О, тук всъщност са два бутона. Окей, окей. В такъв случай, вземем си пак куфарнята. Вау! Ела! Ела насам, куфарейшън, джобче за евра с мен. Така. Та... Там горе има нещо. Това статуя ли е, прашка ли е? What? Не мога да преценя, но след малко ще се опитаме да се качим там горе. Та, едното нещо трябва да дойде тук. Другото ето тук. След това ние предполагаме да дойдем ето тук. Не. Трябва ни още някаква тежест, която ще видим откъде ще вземем. Предполагам радиото би могло да послужи за това. Сега ще видим дали това е така наистина. Та, джъмп! Аха, точно така. Джъмп! Отново! Yes! Успяхме да стигнем тук. Та това е някаква прашка. За какво ни е тази прашка? Нямам никаква идея. О, може да стреляме някакви неща. Аха! Сега си хванах. Та тук имаме някакъв ключ. Може да го оцелям? Штоинг! Штоинг! Давай! Подни! О, да. Падна точно при нас. Добре, та за къде служи този ключ? О, предполагам за съндъка. О, тук има, да, тук има штоинг вътре. Добре, та нека пуснем този ключ. И това е Индиана Джонс и така, тежковица. Та нека вземем този череп да видим дали той може да стои ето тук върху този бутон. Найс, може. Да вземем прашколяка, ето така, штрак. И да отворим тази врата. Та, тук какво ни очаква? Ни очаква нещо. Ма някакви стълби. Нека се качим горе, за да видим... До къде би трябвало да стигнете? Аха! Може да оцелим тази ръчка тук? Штоинг! Ето така. И да видим какво има тук. Да, има някаква... Намерихме злато, вече сме богати. Тук има едно истинско джобче за евра и така в този дънжън. Този пънжън. Нека вземем този штоинг. Ето така. С нашия дебел човечец. И да се връщаме обратно.
Та, взехме въпросната статуя и предполагам тук трябва да продължим наляво. О, вижте ни ръцете. Бяха тежко призрачни. Те всъщност все още са. Но тук какво има? Тук има ключ. Нека отворим този штоинг. Да стъпим тук. И се показва ето този паркорнейшън. Този камък ще ни трябва ли за нещо? О, всъщност ние може да го сложим просто ето тук. Да. Предпомня с това ще ни трябва камъка. Нека все пак да си вземем прашката. Да видим дали няма да има нещо малко по-интересно напред. Направим така. Штоинг! Не, паднахме долу. Окей. Поне имаме стълба. Господ много се е погрижил. Имаме стълбнейшън. Вау, това ще е адски трудно на заминаване, между другото, просто го усещам. Този паркур няма да е най-лесното нещо за заминаване. Нека оставим прашката, мисля, че тя не пречи. Да скачаме. И дойдем тук така. Штоинг! О да, този път определено скачаме по-лесно. Успяхме ли да направим нещо? Ноп. О, този паркур, този паркур. Паркур е най-гадното нещо във всяка една игра. И сега, когато сложим този камък е тук горе. Штоинг! Нашият ключ би трябвало да се вдигне. Така не, не ключа ми прашка. Мисля, че тя беше изгубена за винаги. Стана тежък штоинг. О, момент на истината. След 5000 шибани години най-после успява да се кача ето тук. Просто трябва да задържим спейс, когато скачаме. И самото ни човече се катери върху тези паркуровици. Добре, да. Синята магла. Тук ще има штоинг, просто го усещам. О, не! О, не, сериозно ли? В смисъл, точно когато си казах, че най-после свършиха шибаните паркуровици, отново сме пред паркур. Колко приятно, а? Окей, да нека използваме тази тактика с задържането на Space и мисля, че ще успеем да се справим с тези неща. Така, штоинг? О, да, вече ми е супер лесно. Просто трябва да задържим Space и нещата са easy peasy, lemon squeezy. О, защо някой не ми каза това преди половин час? Просто не може да се мъча толкова време с другия. Паднах. Ако не сте забелязали. Не, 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 няма да падаш пак. Окей, този път мисля, че успяхме да минем това нещо. И сега, трябва да скочим ето тук така. Штоинг. Сега ето тук така, штоинг, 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 о, накосам и ето тук. Да, мисля, че в момента сме тук, точно къде трябва. О, да. Ха-ха-ха, трябва да вземем само това нещо и предполагам да останем на... Кой се оригна, бе? What? Добре, нека скочим ето тук долу, да вземем този штоинг и ще бъдем тежко смазани от тези будли. Штоинг! О, да. Бяхме тежко прободени. Успяхме да минем и ето това ниво и в момента имаме още един левел. Нека ви какво представлява и петия левел. Тъй като този епизод ще стане малко по-дълъг от предния, тъй като самите левели са малко по-сложни, но о май факин год, какво е това нещо? Какъв е този гигантски робот или това голем ли е? О, да, това определено е някакъв голем и той е голем като нас. Голем, голем. И с голем шкембак. Та, нека видим какво трябва да направим тук в случая. Предполагам трябва да пуснем нещо, да пуснем ток под тези скамази, за да може това нещо да тръгне и да ни смаже. Предполагам това е начинът по който ние може да се самоубием. Та, нека видим дали има някакъв штоинг. Нека скачим тук горе. Тези стълби, стълболята тежки. И тук се качаме къде? Е така, правим штоинг. И да видим дали от тук може да минем от другата страна. Всъщност, къде се качваме тук? Каква е тази тайната пътека? Това сме на път да видим. Аха, то тук предполагам може да стигнем до другото нещо, но трябва да пуснем това. Да правим така штоинг. И тая има още някакъв бутон. Добре, нека дойдем ето тук. Да натиснем и големия червен бутон. Предполагам по този начин ние ще имаме токовица. И сега ще трябва да отидем да свържим и другия край. И по този начин би трябвало да активираме самия Robot Nation. Нека видим дали това е така.
Вау, тези стълби са дълги. Окей, време да направим така. Штоинг. Имаме ли штоинг? О, о, това е живо. О, не. Това е адски плашещо в момента. Мисля, че ако скочим долу ще има ду със силно положение. О, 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 не, това нещо е живо. Ще бъдем тежко смазани. Бам! Е така, бяхме буквално премазани от гигантския робот. Да, нека видим и следващия левел, който е този. Това портал гън ли е? Окей, нека видим какво представлява и 6-ти левел. Просто не мога да му устоя. Нека видим какво представлява 6-ти левел. Това е нашия портал гън. Штоинг! Сега ако си отворим още един штоинг от е тук. То това е стая с портал гън, сериозно? Добре, ако направим и така. Вау! Това беше твърде лесно. Това беше твърде лесно, но беше яко. Яко е, че са интегрирали подобни неща от портал в играта. Но дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Suicide Guy. Ако той ви е харесал, моля преплеснете лайк бутона, както аз ще припукам ето тези бургерионета, ето тук и хот доджета. Искам и вие ето така да припукате лайк бутона. Ще се радвам супер много, ако го направите. Също така, не забравяйте да се абонирате и за вас. Ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!